Добре дошли в "Не мога да те намеря". Тази вълнуваща отборна игра е създадена да събуди креативността, екипната работа и бързото мислене, докато се забавлявате. Ето какво ще ви трябва. Голямо, ясно обозначено игрално поле с средна зона и две бази и група ентусиазирани играчи, идеално от 6 до 10 души за отбор. Ето как се играе. Разделете участниците на два отбора. Всеки събиращ се на базата си от противоположните страни на игралното поле. Всеки отбор тайно решава какво ще мимира. Социален проблем, известна личност или всекидневна дейност. Изпълняващият отбор се премества в средната зона и изпълнява мима си без да говори. Докато противниковият отбор следи отблизо, за да познае правилния отговор. Ако отгатвачите разберат мимът, изпълнителите трябва да се върнат в базата си, преди да бъдат докоснати. Всеки, който бъде хванат, преминава в противниковия отбор. Сега отгатвачите стават изпълнители и играта продължава. Очаквайте смях, вълнение и приятелска конкуренция. След края на играта, съберете играчите за кратка дискусия. Задавайте въпроси като: какви стратегии помогнаха на вашия отбор да успее? Как се чувствахте да общувате без думи? Какви предизвикателства срещнахте при опитите си да отгатвате или изпълнявате мим? Как тази игра подпомага екипната работа и разрешаването на проблеми в реалния живот? Can't Find You е увлекателен начин за развиване на креативност, сътрудничество и умения за наблюдение.